говорил с мен, говорил си с друг, па той другия вече го няма, ай бъде спи вода. Кой направи на пръщото? Няма пак ти кажа. Да не си показвала и тъй. Не. Онaj ден гледах един клип, като ще ми инспира едно БМВ-то с спирка. Много аз му разпъна чадъра. Ще го правите. И ми виката сърцач колата, та пъна чадърата един голям чепен. Там му пъна чадърата. Колко е? Едно са вода, че не може да е 10 минути, не е плюс. По програмата се опада. Значи човек, като ти нямаш годен размер, що не можеш да го поправиш и да дойдеш пак? Имаш център. Всички са годен. Дължината общо. Минус едно. Колко е? Тогава с това е по-голям и този дебелин. Ами те издишаш. 45. Ема да меря, добре да я се види. Те първо вземам пък 1 милиметър разлика. Но са бързи ли си? Аз дружка, бе. Нали знаеш някога как става нещо такова. Свено има тази Герланд. Има герланд гроздан, аз го виждам. Няма, бе. Виж, тук има стружка герланд. Пусни. Не, бе, няма, бе. Стружка герланд. Дай ще ми сте пенсионери двама. Аз имам. Бе мал си ти, тъй ги такова ще. По-здравен след теб. Само запачи. Ако си тъй по насалата, аз спирам. Сега вече ако не го правим и тримата да се варим, и тримата да се варим, къпим се и се заминаваме. Ще ви кажа сега на долу. Не съм сигурен, че майнах всичките стружки.